Цялото. Дайте ти дам малко веро. Дръпни се. Давай сега горе. Чакай сега. Айде. Айде, бе, Мишка. Айде. Ето е силно са тампона. Чакай. Чакай да не го мокрим. Чакай го намокрим. Чакай. Да не се насвиря сега. Няма. Той като Мишка става. Ма той на кефе, не виж го. О, виж го. Мишка! Кой те къпи, бе? О, гледай какво пада. Къде си съврял, бе? Манико, мръсти. Мале, я. Чакай. Дай го изплакнем, втори път ще го насът понесем. Главата му не миючи ли, бе? Миме, бе, и главата ми. Уи, каква е чернилка. Чернилка ми. Така. Затвори очите. Затвориш на гълташ вода. Така. Инстинкта за самосъхранение. Пишни го са малко, ете. Хайде. Мишка! Дай го. Изкарай го. Продължаваме прането. Сега втория път ще се запени вече. Да вземем малко пудър, след това го напудрим. А? Да го напудрям, бе. Има така пудра. Кой ще го пудриш, бе? Що, бе? Ела, Миши. Мишка! Изкалка си кратко. Черепа, виж какъв е издот, много е кълша има. Сега този муж, като го видиш, ще припадне, какво прави. Супервайзър, тук е скуч. Чакай, главата е тук. Drinking coffee, enjoying your time. We need some informazioni. Айде готово. Che cos'è? Che bello. Così noi facciamo i boiler, Айде затвори окото, е. Number 20. What is this, valve? The dog? Кака е с номер има куче? If you want, you can be the next. No problem. Why not? I prefer Without money. Without money. Промоция. Promotion. Allez. Колко ще го Айде, Миш. проверим са? Мишелов, я чай да го изполемете. Пусни го малко сега. What you need? Sample valve? Дай главата. Капачуната, затвори окото. This is sample, it's delivery from Germany. For this you copy Katarina. Because all information for foreign deliveries, it's a Katarina program. I need to see, because To take the size and send me Yes. that are available in warehouse. Okay. Така. Баня много важно да е. Много важно. Just wait 2 seconds, I finished it. Dai, Dinko, cazzo. Dove stanno le sempre l'altro? Dai, che volevo vuole visionare. Колко ме интересува? Sì, ma bello spesso, Se non ti fai il meloncino per fare il Ще cattivo. работят, български супервайзър, ще виж глупости да занимават. Ще работят, няма. Delle valvole? Ci sono. Как плёка? Лапаница ще ги плёка. Abbiamo bisogno subito. Стига ли му толкова? Чакай още малко. Така. Catrina, porca zoccola. Dai, Dinko.